Целта на DevHub всъщност е да предоставим абсолютно безплатно образование на ученици от 8 до 12 клас в сферата на разработване, видеоигри и приложения за виртуална реалност, компютри и мобилни устройства. Личната ни мотивация всъщност дойде още преди няколко години, като отидох на първото ми изложение, което беше свързано с разработка, видеоигри и приложения. И там забелязах, че в цикълът на всеки един себеуважаващ себе си разработчик, освен разработване на игри и самообучение, присъства един трети елемент, който е споделяне на своите знания. Според мен нашата дейност е важна, защото има много ученици, които имат възможности да се развиват в тази насока, но за съжаление просто нямат необходимите ресурси, техника или някой човек, който да им помогне и да ги насочи в каква насока точно да се развиват. Крайната ни цел всъщност е DevHub да е мястото, където всеки един тепърва започващ, начинаещ, дори експерт или напреднал човек, който иска да се занимава с разработка на видеоигри и приложения, да знае, че това е общността, това е мястото, където той може да е винаги добре дошъл и може да намери други съмишленици в свои проекти или чужди проекти, в които да се включи самият той.